Сега сме в Watertown, в Китай, в Шанхай. Каската Watertown е Green Juan Juan. Jujiajia. Поне джулани бяха много хубави. Правят куил зад мене. Тук правят много хубава работа. От $2 хапка. Да, и това е свински джулан. Свински джулан, много хубаво. Да. Той беше най-хубавото от всичко. Тук са направо бити, те листа им придават много хубав вкус. Прави ги кисели. Да го пробваш. Да, искаш да взема? Да го пробваш. Само го изваждаш от листото и